Субпродукти в храната на твоето куче, сякаш това е нещо лошо. Някои хора смятат, че субпродукти означава отпадъци, което автоматично дава негативен имидж на храните. Но нека все пак помислим заедно. Най-често субпродуктите са изрезки от месо и големите органи на коремната кухина, като сърце, дроб, бъбрек и други. Те са изключително богати на хранителни вещества. Това не са отпадъци, а супер храни. Органите съдържат повече витамини, минерали и аминокиселини от мускулното месо. Не случайно вълците в природата първо изяждат тях. И помни, откакто е опитомено, кучето оцелява от отпадъците от човешката храна. Това е в ДНК-то. В съвремието тези меса и субпродукти, които не достигат до човешката трапеза поради липса на търговски вид, се влагат в храните за домашни любимци, като се дообогатяват с други съставки, така че животното да получи всички необходими нутриенти в точна доза. Това е еволюция в храненето. Затова следващия път, когато прочетеш субпродукти, не дей да се плашиш, а бъди спокоен, че осигуряваш на любимеца си балансирано хранене. Ако искаш да знаеш повече за храната на домашния си любимец, последвай ни.